това, което говорихме днеска. Моля ви се, изслушайте го няколко пъти. Нека и молете Бог да ви го открие. И не само да ви го открие, но наистина как да го приложите на дело. Защото това нещо трябва да приложим на дело, приятели. Във вашите домове, във вашите групи, във вашите църкви, събирайте се за молитва. Това нещо трябва да се приложи, защото виждам проблеми с съпруга, проблеми с семейството, проблеми с църквата, примерно вярващите, църквите, примерно проблеми в църквите, ръководството, примерно пастора на една посока или жена му на друга посока или пък хората в църквата, разцепление, история. Всичкото това, приятели, не можем да го решим в плътта. Ние трябва да го решим този проблем в духа и затова ви насърчавам да почнем да се молим, да не се опитваме с човешка ръка да оправим нещата, а да оставиме Божието Слово да оправи нещата. Нека да се помолим сега. Корба баши, ето Господи, всички тия нужди ги слагам в Твоята ръка, Ти ги знаеш, Ти ги можеш, Ти можеш да ги направиш, изпрати Словото Си и наистина това, което е Твоята воля да се случи, Твоето царство да дойде, Твоята воля да се сбъдне в нашите домове и в нашите църкви. Ето го, какво е? Да се свети Твоето име в нашите домове и в нашите църкви. Да се свети Твоето име, да се хвали Твоето име, да се хули. Да се хвали Твоето име, да се свети Твоето име в нашите църкви, в нашите домове, чрез нашите домове и чрез нашите църкви. Да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, Ти да царуваш в нашите домове, да царуваш в нашите църкви. И да бъде Твоята воля, не волята на дявола, не волята на човек, не волята на контролиращ дух, но да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята, се молим в името на Исус Христос от Назарет и ние Ти благодариме. Ние Ти отдаваме славата, отдаваме Ти хвалата. Арбашика бара фурабате фирибика алабарате. И можете да започнете и да се учите, да се молите на езици също. В името на Исус Христос от Назарет. Кабара фурба бара тефирибика. Шепи каба пара фърма мара тефирми капала фърма мара тефирма капара тефирибика барате. Шепи каба пара фърма манда. Добре. Понеже тук сега в момента ми задава една сестра въпрос, аз искам само с две думи да го обясна. Пита как може да влезне демон в човек, който е кръстен със Святия Дух, там е вече Святия Дух. Къде е Святия Дух? Ако Святия Дух е в тялото, защо вярващи умират от рак, например? Рака от Святия Дух ли е? Нали? Виждате, че човек може да е кръстен със Святия Дух и въпреки всичко да има демон в тялото, под формата на смъртоносна болест, защото дявол идва да убие. Човек може да е кръстен със Святия Дух и въпреки всичко да е депресиран, да има дух на депресия, на отчаяние, някой дори на самоубийство. Това е в областта на душата, в областта на мислите, в областта на емоциите, в областта на волята. Но в духа на човека е Святия Дух. Така че това е с две думи. Който иска да разбере, има в интернет, можете да в YouTube идете и слушайте, има поучение на тази тема, съм говорил обширно. Добре, благодарим Ти, Господи, и Те моля сега за всички, включително и за това момче, което има психически проблеми. Ние Те молим, Господи, за страх. Страх от невроза. Всеки страх, ние се молиме за страхове, всякакви болести и страхове върху това момче, включително и върху всеки един, който гледа по интернет, да бъде, нека вълната на Святия Дух да ги удари, силата на Святия Дух да ги удари, да бъдат освободени в лошото име. На Исус Христос от Назарет, ние Ти благодарим, Господи, Ти отдаваме слава и хвала. Ние Ти благодарим, Господи, в името на Исуса Христа и Ти отдаваме слава и хвала. Капара фурба барате, фирибика. Ще дойде ли за молитва? Капа пара фурба барате. Шепи капа пара фурба марате. Телебика бала фурба марате. Аха, шика бабара фурма марате фириби карабала фурба бате теребика шика бабарате тура бабате ребика ла фурма тери карабала фурма шебика бабара фурма тикара бабате теребика карабала фурба бате
Шика бабарате фирибика. Руба капалате. Молете се на езици, молете се на езици. Рбабате фирбекала. Урбате фирбека. Шипика барате. Типика пара фурба барате фирибика. Рба барате фирибика рабала фурма. Шипика бабара фурма марате фирибика барате. За тебе и твоето семейство в името на Исус. Господи, нека твоят огън да дойде и да реши тия проблеми, които ги има в този дом. Арба баши кара бабала фурба бате. Шеби капа пара фурма марате фирме капа ла фурма. Нека всеки капа пара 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 те фирме кара бала фурма в името на Исус. Торба баши кара бала фурба бате фирме кара бабате. Огъня ти Господи, огъня на Свети Дух, огъня на Свети Дух, огъня на Свети Дух, огъня на Свети Дух. Те, чуй молитвата на майката в името на Исус. Чуй молитвата на майката в името на Исус и нека да има спасение. Спасение. Искаме спасение. Искаме спасение. Разруши делата на дявола, този, който дошъл да открадне, да убие, да разруши, разруши неговите дела, Господи, и освободи в името на Исус, в името на Исус, помазанието на Светия Дух върху тебе. Помазанието на Светия Дух върху тебе. Шебека бара фурба бате фирибика. Арба баши кала маманте фирме. Капа бара фурба бара тебе. Шебека пара форма марате фирме, кала форма марате фирме. Благодарим ти, Господи. Капала форма марате фирме. Любов, шебека пара форма марате фирме, кала форма марате. В името на Исус, Божията воля. Опа, дръж ми. Шебека пара форма марате. Шебека раба бала форма марате. Огъня ти, огъня ти. Божият мир върху нея. Върху нея и върху дума ти. Божият мир, Божието царство. Капара форма марате. Всяко безпокойство и всяко съмнение да се отмахне от тебе. Нека да се утвърди Божията воля в живота ти и царството ти. И в дума ти. Неговото царуване в дума ти. Не се напрягай. Влез в неговата почивка. Той ще извърши всичко, от което има нужда. Няма нужда ти да му помагаш. Той е достатъчно силен. Няма нужда от твоята помощ. Той има нужда от твоето решение. Твоето решение е достатъчно. Но не е нужно твоята помощ. Господ казва да влезеш в неговата съботна почивка, да си почиваш, да си починеш от твоите дела в името на Исус. Да влезеш в неговата почивка, значи да си починеш от неговите дела, не да пазиш съботата. Някои хора пазят съботата, но не са влезли в почивката на Господа. Почивката на Господа значи благодата на Господа. Когато ти живееш не с плътска мъдрост, не с човешка мъдрост, не с човешка сила, а с Божията благодат и с Божията сила. Ей, това се нарича Божията почивка. Ти сега даже я усещаш върху себе си. Започва мир да влиза в тебе. Мир. Мир и радост. Мир и радост. Мир и радост. Мир и радост в името на Исус. Мир и радост. Още, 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 още. Всяко безпокойство вън, всяко притеснение вън, в името на Исус. Идва смях, понякога идва смях, се чуи човек защо идва смях. Ми защото когато дойде Святия Дух и ти покаже нещата от неговата гледна точка, почва се смееш на себе си. Викаш как съм могъл да бъда толкова глупав. Има ли нещо такова? Защото неговите пътища не са като нашите пътища. Неговите пътища не са като нашите пътища, неговите мисли не са като нашите мисли. Така че почваме да се смеем на себе си. Как можах да го направя, как можах да го мисля? Как ми дойде на ум това нещо? Слава на Исуса, слава на Исуса! Огън, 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 нека Божият огън. А така. В името на Исус, всеки дух, който смущава, който е дошъл да открадне, да убие, и да разруши вън. Вън, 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 давай. А, така, дай ми. Вън, вън в името. Молете се за вас. Молете се, силата на Бога е тук, силата на Бога е там, навсякъде къде са. Това е, включили сме в електрическата мрежа на Святия Дух. Шепега бара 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 тефер. Огън, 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 да се... Всяка верига, кажи, всяка верига, с която Сатана ме е вързал да се разкъса в името на Исус. Всяка верига, с която Сатана те е вързал да се разкъса. Всяка небогоугодна душевна връзка да се разруши в името на Исус. Всяка мисъл, всяка мисъл, всяка мисъл от Сатана. Улеква, нали? Кръвта скъпа на агнеца. Дай те помаже.
Заповядвам ти, Сатано, в името помазан те, в името на Исус, в името на Отца и Сина и Святи Дух. И вас ви помазвам в името на Исус. Е, дал да имам нас на теб. Шика бабара те фарба бара те фарба кепала фарба. На Христа има си. Това е вятъра на Святи Бог. Не можеш. Брат кръвта, скъпа на агненца. Айде сега. Алелуя, ти викни, с вяра кръста си вдигни и не се обръщай никога назад и настрани. Але, вятъра ще духне към вас. Към вас, в името на Исус. Приемете Святи Дух. В името на Исус. Приемете Святи Дух. Има си. Приемете Святи Дух в името на Исус. Приемете Святи Дух в името. Да, в тази скъпа някой ще усети силата на Бога върху себе си. Заповядвам ти, Сатано, в името на Христа да се махне от тук веднага. Господ ми е дал да имам власт на теб, в името на Исуса Христа. Има някаква бучка, която проклинаме в името на Исус да се стопи. Тая бучка да се стопи. Е така, пссс, като балон. В името на Исус бучката се стопи и да изчезне от тялото ти. В името на Исус бучката да се стопи и да изчезне от тялото си. Я попипай там, където е бучката, да виж дали е все още там. Силата на Бога е да умъртви тая бучка и да стопи тази бучка в мощното име на Исус Христос от Назарет. Има някой, който ще отиде в туалетната и ще изхвърли нещо, което не е изхвърлил досега. Така че нещо тук вътре, в тялото ти, в тая система, отделителна ли е, храносмилателна ли е, каква е система, ще изхвърлиш нещо от тебе. В името на Исус нека да падне. Минава нож и го отрязва. В името на Исус минава нож и го отрязва. Турба баши кабарате. Синът ми има голяма бучка на гърдите. В името на Исус тая бучка да се стопи. В името на Исус да се стопи. Камъните. Аз ще изхвърля камъните от бъбреците. Служи ръце на бъбреците. Заповядаме на тия камъни да се стрият на пясък и да се изхвърлят от твоето тяло в името на Исус Христос. Иди да изпиеш една чаша вода. В името на Исус. Иди да изпиеш една чаша вода и да изхвърлиш тия камъни. В името на Господа Исуса Христа. Благодариме ти, Боже. Благодариме ти, Боже. Депресия, невроза, вън в името на Исус. Депресия, невроза, вън в името на Исус. О, Господи, изпрати гълъба на Святия Дух там. Изпрати гълъба на Святия Дух. Арбаши кабате, фурбате, ербика, лекара, фурбате, чебика, бара, ако аз чрез Божия пръст изгонвам бесове, Божието царство е дошло върху вас. Сложи си ръката върху пръста ми. Ако аз чрез Божия пръст изгонвам бесове, заповядвам да напуснете, изключително температурата на внучето ти да и възпалението и инфекцията от внучето ти да се махне в името на Исус. Капа бара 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 дискова херния. В името на Исус нека огъня на Святия Дух да мине през твоят гръбначен стълб и дисковата херния. Служи ръка на Библията или служи ръка на екрана, а може и на двете. И нека силата на Бога, съседно се включваш в контакта на Святи Дух, нека силата на Бога да мине през тебе в името на Исус Христос. Фурба бара, слава на Бога, възлите ми, щитовидната жлеза, какво става с възлите ти на щитовидната жлеза, Роси? Пиши по-нататък да видиме, защо казваш слава на Бога. Да видим защо казваш слава на Бога. Шика бабара форма. Е тия дискови херни ги смъмреме. Кабабара бара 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 тефиребика.
тия дискови хернии ги смъвряме и нека дисковете да бъдат възстановени. Възстановяване на дисковете, възстановяване на дисковете, сложете ръка на Библията си с вяра, нека силата на Бога да протича върху вас. Дисковите хернии да бъдат изцелени, дисковете да бъдат възстановени в името на Исус. Кабара форма марата. Имам болка в лявото потребрие. В името на Исус, болката и болестта вън. Благодарим ти, Исусе Господи. Обещаваме да ти отдаваме цялата слава. Работа. Нека всички, които имат нужда от работа, да получат работа и да работят наистина. В името на Исус Христос, изпрати Словото си. Изпрати Словото си. Изцелявай и освобождавай в мощното име на Исус. Кабара форма марата. Кабара форма марате. Ушите ти да бъдат отпушени. Сложи ръце на ушите си. Сложи ръце на ушите си. В името на Исус заповядвам. О, в името на Исус Христос заповядвам. Дух на глухота излез. Дух на немощ в ушите излез. Заповядвам на ушите да се отпушат. Ушите да се отпушат в името на Исус. Заповядваме на ушите да чуват в името на Исус. Нека огъня на Светия Дух да мине през тия уши, да мине през тия уши, огъня на Светия Дух и да бъдат изцелени. В името на Господ Исус Христос, който има проблеми с ушите, сложи ръце на ушите. Няма нужда да ги запушваш, просто сложи ръце на ушите. Кабабара бара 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 те фирибика ла ма башимбе. Кебере те фирибика ра бала фурма манти. О, благодарим ти, Господи, благодарим ти. Артрит вън, артроза вън, ревматизъм да напусне, остеопороза, всякакви ревматоидни образования да си отидат в мощното име на Исус. Глаукома смъмриме в името на Исус. Къпара форма мърате. Шепи къпара форма мърате. Тук казва Роси, вярвам, че Бог ми стопява възлите, ще ти видя жеза, получи облегчение, слава на Бога. Благодарим за вярата ти, благодарим за облегчението. Шебека бабара форма марате фермека бабара форма марате фермека бала форма мате. Шебека бабара те фермека бара форма мате. Кала мама шембе. Тека бара форма марате ферме. Нека дигнем ръце и да благодарим на Бога. Святи Божи, ние ти благодариме. Отдаваме ти слава и хвала. Благодариме ти за всеки един изцелен, всеки един освободен. И сега, ако има човек, който не е познал Исус Христос като свой Спасител и свой Господ, ако има такъв човек, сега се помоли на Бога, призови името на Исус Христос и кажи: спаси ме, Господи Исусе. Дай ми вечен живот, Господи Исусе. Прости ми греховете, Господи Исусе. Аз съм грешник, прости ми греховете. Измий ме със святата си кръв. Ти умря за моите грехове. Ти възкръсна за моето оправдание. Дай ми вечен живот, Господи Исусе. Ти си единствения път. Ти си Божия син. И ти си Господа. И аз те приемам днес. Ако пък си се отлучил от Него, върни се днеска. Кажи му: Господи Исусе, приеми ме отново. Покайвам се за греха си. Изповядвам греха си. Спаси ме, Господи. Спаси ме. Айде сега молете се за вашите роднини в името на Исус за спасение. Урба баши карабала фур. Спаси, Господи, роднините ни. Въз основа на словото, повярвай в Господа Исуса Христа, ще се спасиш ти и целият ти дом. Ние се молим за това и ти благодарим в мощното име на Божият Син Исус Христос и ти отдаваме слава и ти отдаваме хвала. Курба ваши карабала фурба тикаба тибика урбаба шикаба барате кабала фурма марате кабабара фурма марате шемпека папарате. Той е цар, той сразри сатана и ангели. Тук македонци са, тук пишат бейби. Виждаш ли, бейби? Пише: молете, може ли да се молите за да добиеме дете? С мъжът ми се обидуваме по дълго време. Значи, аз се моля в името на Исус, съгласявам с вас до година. До година да имате дете. Казах, съгласявам се още до година да имате дете в името на Исус. Съгласявам се до година, като го имате детето, свидетелствайте за това дете. Запишете датата, когато сме се молили и свидетелствайте в името на Исус. Се молим за това дете. Дай го това дете, Господи. Дай го това дете. Здраво, хубаво Божие дете в името на Исус Христос. В името на Исус Христос се молим за
за детенце, и тук още и ние нямаме дете. Дигни ръце към Господа и кажи: Господи, искам дете, искам дете, и ето ние се съгласяваме, двама се съгласяват и получават от Отца в името на Исус. Дай им и на тях дете, Господи, дай им и на тях дете, дай им и на тях, дай им и на тях дете, в името на Исуса Христа се молим. И всеки един друг, който произнася молитва, който произнася молитва, защото някой тук се срамува да напише, но се молим и за Тебе в името на Исус Христос. Благодарим Ти, Боже. Благодарим Ти. Искаме деца и да даваш и нужните средства за гледане на децата. Капара форма мара тефир мекашим пе капара форма. Капара форма капара тефир бе капара те. Нека мъжът ти да бъде изцелен от тази болка и от тази дископатия. В името на Исус се молим. Благодарим Ти, Господи. Капа бара форма марате, фирибика барате. Теребека. Отдаваме Ти слава и хвала, Господи. Благодарим Ти, Боже. И аз, скъпи приятели, трябва да Ви кажа, просто тук има нужда да направя една специална молитва. За един човек, който има нужда от молитва, без да казвам, нали, подробности, но трябва да направя такава молитва. Така че поради тази причина ще прекратиме за сега до тук това предаване и другия четвъртък продължаваме. Това, че прекратяваме предаването, не означава, че се разделяме. Трябва да бъдем едно в духа 24 часа в денонощието, 7 дни в седмицата. Молете се за нас. Молете се за нас през цялата седмица, както особено в четвъртъка за самото богослужение. Нали? Молете се и да пребъдваме в духа. Вземете словото, го чуйте няколко пъти, слагайте го на стените си във Фейсбук. В това слово отива в YouTube. Renewal21 е акаунта в YouTube. Това слово е там и вие ще можете да го слушате и да го гледате това слово. И ви препоръчвам поне един път още да го гледате. Даже бих препоръчвал 2-3 пъти, за да може да влезе дълбоко във вас това слово. В името на Исус. А в събота ще имаме изцелителна служба, която провеждаме по Скайп. Може да я пуснем в Ustream. Изцелителна служба с директна връзка по Скайп с Хасково. Така че който иска, може да дойде на Ustream и в Ustream-а също да получите молитва специално за изцеление и специално за освобождение. Емануил, да. Емануил. Това е в 17 часа испанско време, 18 часа българско време. 18 часа българско време ще бъде в събота молитвата за изцеление. Така че Бог да ви благослови, обичаме ви и свършваме, да.